И здравейте на всички, аз съм Крис Гейминг България, а това е новата игра, която ще играя и на която ще качвам клипчета в моя канал. Тя се казва Dude Perfect 2. И да, общо взето не е нещо особено, изследвах си я преди малко, яка е игричката. Мисля да започвам, да я поразгледам малко. Какво е това? О, магнит, перфект. И тук някакви награди. Може да спечеля, предполагам. А това как гледам с каква скорост се движи направо. Относно за тях, после ще напиша името им в описанието. Ако искате, може да видите. Ах, не спечелих нищо. What the fuck? Ако искате, как се казва играта Dude Perfect, така се казва и каналът им, абонирайте се за тяхния канал, абонирайте се и за моя канал. Нека да започнем с играта. Какво е това? Не, няма се лухам във Фейсбука. И първо ниво, предполагам, ще ме учи как да играя. Поне във всички игри са така. Е така. Да, ето познах. О, добре, поне първия път вкарах. Продължаваме напред, както е казал Коврат Полев, към второ ниво. Не. Дано вкарам. Не, ще вкарам, бе, няма как е. Ето го. От първия път пак. Дано успея да вкарам и да, ще успея. Само една изпуснах. За сега. Охо, тия как се смеят, тега ти кеф. И вече сме на четвърто ниво. Скоро започнах да играя една игра с лидер. Предполагам всички я знаете, тя е доста известна. Ако не искате да играя, просто кажете, както и за тая. Пишете в коментарите коя игра да играя и коя да не играя. И това е. Иначе играта е яка, не е лоша. Боулинг топките чупя стъкла. Супер. И баскетболните ги чупят. По принципа, но все тая. Не, няма да се логвам във Фейсбук. Дабъл. Тия как се кефят като циганчета на баница. Това не беше расизъм. Не, шегувам се, аз не съм расист.
Може да се каже, че уважавам даже черните хора повече от белите. Зависи. Има и от белите има добри и лоши, и от черните също, така че няма смисъл да коментирам тази тема просто. Продължавам напред с играта. Към 8 ниво. 8 ниво. Право в коша. И 9 ниво. Играта не е лоша, супер е. И това е. Право в коша. Не? Добре. Право в коша. Сега. Не. Сега. Не. Сега. Това не е истина. Останаха ми само боулинг топки. И дано. Не. Явно ще се налага да рестартирам нивото. Това ме кефи. Не, това горе не мисля да го използвам. Добре, поне сега ще ни е по-лесно. Давай. Това е тъпо. Сериозно? Не. И това ще е, предчувствам го. Не и не. Защо? Не, няма да го използвам. Не ми по каквото и да става. Няма да го използвам. О, сериозно? Добре, не може ли да го използвам с боулинг ток? Тя не може да стигне до там. Добре. Баскетбол. Не. И какво накрая използвах, защото го бях използвал първия път. Десето ниво. Това какво прави? Батието. По-леко бе. Това е. То ме кефи. От първия път. Охо! От първия път. На третата секунда. Това е. Не, няма да гледам клипче. От първия път.
Че това е елементарно, бе. Тъй найсто ниво. Охо. Това трябва да влезе вече. Сигурен съм. Влиза. Това със сигурност вече ще влезе. Да. Мисля, че това беше всичко, защото май ми свърши енергията. Не съм сигурен. И да, свърши. Я да пробвам обаче. Може пък да ми даде. Не мисля да снимам още. Това беше всичко от първи епизод на Dude Perfect 2. Ако искате да се абонирате за тяхния канал, вижте как се казва долу в описанието. Абонирайте се и за моя канал. Thanks for watching. Ако клипът ви е харесал, дайте палец нагоре и до скоро!